Мишо, в края на годината каква беше 2016-та за теб? Ами много изпълнена с страшно много промени. Както разбрахте и преди малко, смених спорта, от лека атлетика скочих към таекуондото, което няма нищо общо с леката атлетика, това е боен спорт, но надявам се нещата да тръгнат към по-добро. Как като иде идеята за тази голяма крачка? Ами всъщност моята годиница ме насочи към таекуондото. Аз си бях споделил, че съм решил да спирам изцяло със спорта. И тогава благодарение на нея и нейните контакти се видяхме с господин Слави Бинев и започнах да тренирам. Това, че не отиде на параолимпиадата, ли е причината да искаш да спреш със спорта? Абсолютно, аз го споменах и на сцената. Ако бях отишъл на тези параолимпийски игри, надали в момента ще се занимавам с таекуондо, а виждам, че имам реални шансове да се развия в този спорт. Изцяло ли оставаш леката атлетика? Не, до година има световно първенство в Лондон. Мисля да се пробвам да покрия норматив и да представя България. За мен това ще е последното състезание, на което ще се явя по лека атлетика. А какви цели си поставил в новото поприще? На първо място март месец имам матч в България срещу Здрав Таекундис. След това има световно, на което се надявам да отида и вече по-далечните планове са Токио 2020. Какво ще пожелаш на всички млади таланти на еврофутбол за предстоящите празници? Най-вече здраве, ние сме спортисти и се нуждаем най-вече от здраве и малко доза късмет, всичко друго е работа. А твоята основна цел за 2017? Да видят хората, че Михаил Христов може да се изявява не само в един, а и в друг спорт.